Здравейте! Днес ще търсим заровеното съкровище, което го търсим отдавна. Хей, виж, има следи. Камъни. Много хубави камъни все пак. Да, я ги събирай. Докато аз снимам клипа. Ето, тук има още едно. Накъде ли ще ни отведат? И тук и още едно. Не знам. Ако е при съкровището, Не се знае. да. Сигурно ще е там. Ау, паднах върху едно камъче, друго камъче. Не е смешно. Да, смешно. Колко ми е. Тук. Тук. Хей! Чакай, дай, аз ще видя какво има. Дай. Ще ида за инструменти. Да, по-добре. Закритото ни съкровище, картата от Уно. 4+. Мръсна както под земята. 4+. Заповядай. Благодаря. Кой ли е взел и откъде? И как я е заровил, като аз винаги съм си вкъщи? Но това ще го разследваме в другата ни среща. Поредица. Точно. Във втора част. Ако харесате това, което направихме, Напишете коментар и един лайк. ако искате, напишете коментар, за да знаем, че искате и втора част. Напишете, искаме втора част. Или ако не искате, не искаме втора част. Но ние пак ще правим. Да, ще разследваме, защото ние искаме да узнаем кой ни е заровил картата. С това приключваме днес. До нови срещи и